Ами аз обичам да помагам на мама, когато изпусне нещо. Аз обичам, когато готвиме. Аз усмивка. Да гушкам моя брат, моята майка и моя баща. Да се разхождаме с кучето. Да целувам мама за лека нощ. Да ям шоколад. Усмивката. Да целувам мама. Пето градка. Да чиста с мама. Да помагам на мама, когато прави вълчи.